Здравейте! Аз съм Еми. Аз съм Софи. Аз съм Мими. Ние обичаме да пътуваме, да играем и да се смеем. Добре дошли в нашия канал Пътувай, играй и се смей! Чудите се къде да отидете с децата си за един ден. Скучно ли им е, когато пътувате? Искате ли да не са залепени за телефона? Останете с нас до края на видеото. Ще ви покажем как да превърнете едно обикновено пътуване в незабравимо семейно приключение. Ще ви дам 3 идеи за игри по време на път и ще ви отведем до едно място, където ароматът на рози и детски смях се срещат. Здравейте! В подножието на Стара планина сме и спряхме, за да ви поканим и вас на едно ароматно пътуване в планината на розите. Казанлък. Хайде с нас! Първата игра, която ще ви предложим е "Виждам нещо". Един от играчите казва "Виждам нещо бяло" или някакъв друг цвят. Останалите трябва да познаят какво е то. Може да е предмет в колата, навън, през прозореца или дори част от дреха. Почваме играта. Аз виждам нещо бяло. Много бързо! Айде, Софи, си. Първо. Портата. Софи. Мими, давай. Клони! Само и така и се въркава. Не е така. Покриви. Да. Оранжеви си. Не искам да се предавам. Пръста. Да! Дали! Yes! Втората игра се казва "Аз първи видях". Докато пътувате, всеки наблюдава внимателно какво се вижда навън. Който първи забележи нещо интересно, например паметник, мост, животно или сграда, казва високо "Аз първи видях паметник". Няма нужда от ред, важното е да си бърз и наблюдателен. Софи, Мими. Аз първа бях. Мими. Табела. Каква табела? Странни лапи. Какви странни лапи? Виж ги. Къде бе? Гугутка. Аз видях първа спирка. Аз видях първа кола. Аз видях първа лясна. Аз видях първа човек. Аз видях първа, че се махаме отпадало. Ей, тъма щях да го кажа аз. Аз видях първа кола. Аз видях първа кола. Моторист! И как? Ето. Аз видях първа къщурка. Аз го казвам. Аз го видях. Аз видях, слушайте внимателно, първа първеничка, Бузуджа! Ето там.
Намираме се пред един от най-красивите и внушителни храмове за България – Рождество Христово в село Шипка. От тук се отправяме на къде е Софи? Столицата на розите. Град кой? Казанлък. Казанлък, да. Към град Казанлък. Там също ни очакват интересни неща, но хайде с нас! Първата ни спирка е величествения храм Рождество Христово в село Шипка, с златни кубета, които блестят отдалече и впечатляват и малки, и големи. Построен е в чест на загиналите руски войни и български опълченци по време на освобождението и е един от най-красивите храмове в България. А до него има обособена детска площадка, където децата могат да се раздвижат и поиграят, докато ние, родителите, се насладим на гледка и история. А знаете ли, че звънът на камбаните му се чува на километри разстояние? Една от тях тежи над 12 тона. Пътувам към Казанлък и съм взела със себе си раница. Мими? Софи? С тези пари планирам да посетя няколко интересни места. Мими? Тази игра сме я кръстили история от пътя. Първият играч започва едно изречение, например: имало едно време едно момиче, което тръгнало на пътешествие. Следващия добавя следващото изречение, но трябва да е свързано с сюжета. Играта продължава, като всеки редува да добавя по едно изречение. Историята може да е смешна, вълнуваща или напълно измислена. Няма правила, освен да се забавлявате и да е логично. Хубавото на игрите е, че детето се забавлява, а също така развива, както в последната игра, творческо мислене и въображение. Детето измисля свои герои, събития и развръзки. Също и логическа последователност, учи се да изгражда свързана история, изразителност и речеви умения, стимулира разказвателната реч и семейна сплотеност. Всеки участва и допринася без състезание, само с въображение. Виждате ли колко много неща развива тази уж проста игра? Въображение, логическо мислене, изразителност. А сега се замислете колко често децата ни получават такава възможност, докато пътуват или просто скучаят. А вие какви игри играете по време на път? Пишете ни в коментар коя от днешните бихте пробвали и какво още бихте предложили. Може вашата идея да стане част от следващото ни видео. Ще се радвам да споделите дали ви е интересно и дали искате след всяка игра да ви казвам какво тя развива в децата ни. И така неусетно и без нито един въпрос кога стигаме, пристигнахме в Казанлък. Игрите ни направиха пътуването забавно, а настроението прекрасно. Първо се отправихме към едно място, което ухае на рози и покорява с простор и зеленина – парк Розариум. Още от входа ни посрещна свеж въздух, смях от детската площадка и аромат на рози навсякъде около нас. В парк Розариум има място за всички – и малки, и големи. Децата веднага се насочиха към голямата площадка с парзалки, катерушки и люлки. Чуваше се само смях и ела да ме гониш. А ние поехме към красивите шадравани, където водата танцува под сянката на дърветата. Наистина приятно място за разходка или просто да поседнеш на пейка с кафе в ръка. Ако се чудите за влакчето, да, има такова, което обикаля целия парк и децата обожават. За съжаление, в деня, в който ние бяхме там, не работеше. Почивният му ден е понеделник.
Не се притеснявайте. А ако сте там в друг ден, не го пропускайте. Ще чуете свирката му отдалече и ще видите усмивки от всяко вагонче. След забавните игри и разходка в Розариума се отправихме към музея на розата. Място, където се пази тайната на едно от най-ценните съкровища на България – маслодайната роза. Тук научихме как от цветето се извлича розово масло – течния златен еликсир, който прави Казанлък световно известен. Музеят показва традициите, техниките и красотата на розопроизводството, както и важни моменти от историята на розата в България. Друго, което ни беше интересно да научим е, че от една роза се извличат само няколко капки розово масло. За да се направи 1 литър масло, са нужни около 4 тона розови листенца. Розовото масло е една от най-скъпите природни есенции в света. В музея може да видите оригинални уреди за дестилация, старинни розопроизводствени инструменти и красиви картини с рози. Всяка година в Казанлък се провежда фестивал на розата, който привлича хиляди посетители. След музея на розата се отправихме към една от най-ценните исторически забележителности в района – Тракийската гробница, част от световно културно наследство на ЮНЕСКО. Гробницата впечатлява с богато запазените си стенописи, които разказват истории от древността и показват ритуалите и живота на траките. Внимание заслужава и красивия парк, който я обгражда, идеално място за разходка сред вековните дървета, цветя и простор. Тук децата могат да тичат и играят, докато вие се наслаждавате на спокоен следобед сред природата. Паркът е просторен и поддържан, с пътеки и зелени поляни. Има обособени места за пикник и детски площадки. Отлична възможност да се разтоварите след разглеждането на гробницата.
След като разгледахме Тракийската гробница и парка около нея, се отправихме към историческия музей в Казанлък. Тук се запознахме с богатото културно и историческо наследство на града и региона, от древността до наши дни. Музеят представя експонати, които разказват за живота на траките, римляните и българите, както и за важни събития, свързани с Казанлък. Особено впечатляващи са археологическите находки и традиционните носии, които пресъздават духа на местната култура. Историческия музей се намира в красива сграда с богата архитектура, която сама по себе си е паметник на културата. В музея има зали, посветени на тракийската култура, българското възраждане и освободителната борба. Сред експонатите са ценни артефакти, оръжия, документи и народни носии, някои от които са уникални за региона. След толкова игри и разходки с голямо желание потърсихме в центъра на Казанлък сладолед с вкусна роза. Така бяхме чули, че правят такъв. Но уви, така и не намерихме. Вместо това се насладихме на друг вкусен сладолед, докато се разхождахме из парка с красивите статуи на музиканти. Деня в Казанлък ни показа колко много красота, история и забавления може да се съберат на едно място. От розовите градини до древните гробници, от игрите по пътя до сладкия вкус на града. Всичко това остави усмивки на лицата ни и спомени в сърцата ни. Ако търсите място, където децата да се забавляват, а вие да се насладите на култура и природа, Казанлък е точното място за семейна разходка. И така нашето пътешествие към своя си край, както и копичките от сладолед, които преди маничко ги катнахме, а също и батерията на телефона всеки момент ще изключи. Силно впечатление от Казанлък, от парковете, от музеите, които посетихме. Софи, бързо кажи, какво ти хареса? Много ми хареса. Най-много ми хареса. Тоест всичко ми хареса най-много. Много играха в Розариума, парк Розариум. И сега последни снимки ще... Мими, ти нещо да кажеш? Нещо да кажа? Да. Много ми хареса. Влюбих се в този град. Влюбили се? Да. Вие навсякъде се влюбвате. Сега последни снимки ще направя и в градинката, която сме отседнали, за да си хапнем нашата заслужена почерка сладоледче. Вече ми свърши. Моя също. И да покажем скулптурите и статуите, които са около нас на музиканти. Да. Ето ние сме седнали сега тук до един голям контрабас и до една арфа. Ето я. Мими, дрънни малко на арфата. Направи по-високо. Не. Ето. За добре. Да се види главата. Хайде за финал да дадем задружно една целувка. И да кажем, че това ни е първо видео. Моля, не ни осъждайте, не ни винете. Толкова успяхме като за начало. Да. Бай!